Здравейте, скъпи родители! Казвам се доктор Устинова, аз съм педиатър и алерголог от град Пловдив. Като последните 13-14 години работя преимуществено в областта на детската алергология и детската астма. За мен е голяма чест и удоволствие да мога да съдействам, да коментирам някои от проблемите на детската астма и да обсъдим някои от нещата с толкова много родители на деца с астма. За какво ще си говорим днес? Разбира се, за детската астма, за това как тя протича в ранна детска възраст и в по-нататъчната възраст, как се поставя диагнозата бронхиална астма, какви са съвременните методи за лечението на бронхиалната астма, какъв трябва да бъде спорта при бронхиалната астма, какво трябва да бъде храненето при бронхиалната астма, разбира се, каква е прогнозата, ще отговоря и на въпросите, които сте ми задали предварително. Детската астма е едно от най-честите хронични заболявания, за съжаление. Засяга около 10% от населението в България, така че всяко десето дете всъщност има астма. Астмата протича най-често с следните симптоми. Кашлица, която обикновено е суха, мъчителна, затруднено дишане и свиране на гърдите. Като тези епизоди на свиркащо дишане трябва да се повтарят при различни обстоятелства, за да можем изобщо да коментираме диагнозата бронхиална астма. Свиркащото дишане, особено при деца в ранна детска възраст, е доста чест симптом. И комбинацията кашлица и свиркащо дишане се среща при над 30% от децата. Тя може да бъде израз и на други, доста по-сериозни, доста с лоша прогноза заболявания, като задължително първо трябва да бъдат изключени те. И тогава, когато сме изключили някои от вродените заболявания на белия дроб или на сърдечно-съдовата система, остава да коментираме и диагнозата бронхиална астма. Когато кажем бронхиална астма, ние не си представим едно единствено заболяване, което протича по строги определени правила. Бронхиалната астма има доста различна клинична картина, различни характеристики, в зависимост от възрастовия диапазон. При най-малките деца и в кърмаческа възраст тя протича по един начин, при по-големите деца и при децата от училищна възраст тя има своите характерни особености. Така че, когато кажем астма, ние имаме предвид едно заболяване с много лица и с различни степени на протичане. За най-ранната детска възраст е характерна астмата, която се отключва от вирусни инфекции. Това са деца, които в хода на всяка една вирусна инфекция свиват бронхите и започват да свирят. Тези епизоди на свиркащо дишане се провокират най-често през есенно-зимния сезон, когато всъщност преобладават и тези респираторни вирусни инфекции. Много важно е, когато за първи път срещнем дете с свиркащо дишане, ние да уточним с неговите родители именно при какви обстоятелства свири детето, дали между тези епизоди на остро свиркащо дишане в хода на вирусната инфекция, то е напълно здраво или остава някаква хронична симптоматика. Да речем, детето непрекъснато кашля дори между периодите, когато е здраво, или кашлицата се среща и при физическо усилие, и при вече излагането на прах или на конкретен алерген, като полен, домашен любимец и други. Тоест, снимането на една анамнеза, както я наричаме ние, или един много подробен разговор с родителите на деца с свиркащо дишане, от изключителна важност за поставяне на правилната диагноза и за ориентирането на типа на астмата. Децата, които свирят единствено и само в хода на вирусни инфекции и между две боледувания са абсолютно здрави и не кашлят от нищо друго, всъщност имат астма, която се пуска от вирусни инфекции. Ние наричаме вирус-индуцирана астма. Независимо, че тази астма е сравнително благоприятна прогноза, ако тези пристъпи са доста чести, ако те са всеки месец през есенно-зимния сезон или дори два пъти месечно, ако те са доста продължителни или доста тежки и са причина детето често да постъпва в болнично заведение, често да му се правят инхалации, тогава има риск да бъдат увредени дихателните пътища и да има последствия понякога и за цял живот. Имаме ли някакви прогностични критерии,
въз основа на които ние да преценим дали едно дете с повтарящи се епизоди на свирпащо дишане ще развие астма или ще остане с астма за цял живот. Да, има такива критерии разработени и ние се ориентираме за тях още при първият преглед. Обикновено родителите попълват въпросници, които са съобразени точно с характеристиката на астмата в детската възраст и ни помагат да се ориентираме за това дали детето е фамилно обременено, т.е. дали има родител с астма или близки с астма, дали самото то има някакви алергични прояви, било то кожни, обриви от храни, обриви от медикаменти, дали има проблеми от страна на маслето. Така че факторите, които определят риска, са наличие на един родител с астма или ако на самото дете е поставена диагнозата атопичен дерматит. Това са така наречените големи рискови фактори. Ако едно дете има един от тези два големи рискови фактора, вероятността да направи астма, тази астма да е с по-сериозна прогноза за бъдеще, е много по-голяма. В малките рискови фактори влизат, аз ще ви ги покажа, за може да вижда добре, в малките рискови фактори влизат един поставена диагноза алергичен ринит, наличие на клетки за алергия, които ние наричаме еозинофили, и свиране без данни за инфекция. Така че ако детето има наличие на един голям рисков фактор или на два малки рискови фактора, вероятността на развитието на астма е много по-голяма. Така или иначе, астмата, която се пуска от вирусни инфекции, е характерна за най-ранната детска възраст. Малко по-късно в живота се проявява и астмата, която се отключва от физическо усилие. Това са деца, които започват да кашлят, чувстват недостиг на въздух или правят направо типични пристъпи със свиране на гърдите след интензивно или по-малко интензивно физическо усилие. Тази форма на астма може да не бъде изолирана. Вирус-индуцираната астма може да се придружава с астма от физическо усилие, т.е. тези съчетавания на симптомите могат да бъдат да се откриват при едно и също дете. Но съществува и такава чиста форма на астма, която се пуска от физическо усилие. В училищна възраст все по-голяма роля добиват различните алергени. Децата вече започват да правят пристъпи от това, че дишат страх, от това, че ето в сезонът на полените те си подложени на въздействието на тези полени, които хвърчат из околната среда и започват да правят пристъпи от полени, пристъпи от домашни любимци или от плесени. Тоест, това е алергенната астма, която е по-характерна за ученическата възраст. Вирус-индуцираната астма, която започва в ранна детска възраст, има голям шанс да бъде надживяна, да бъде изживяна. Обикновено децата, които имат вирус-индуцирана астма, са имали един или двамата родители, са били с подобни епизоди в ранна детска възраст и в момента белите им дробове са напълно здрави. Трябва да имаме предвид обаче, че дори децата, които са имали вирус-индуцирана астма, след това са спряли да правят пристъпи по време на вирусни инфекции, примерно на 12 годишна възраст, трябва добре да сме наясно какво е състоянието на белия дроб, а това се изследва чрез измерване на белодробната функция. Защото в много проучвания се вижда, че една трета от децата, които са имали епизоди на свиркащо дишане или вирус-индуцирана астма в ранна детска възраст, завършват тези епизоди с промени в малките дихателни пътища и в промени в някои от показателите на белодробната функция. Как се поставя диагнозата бронхиална астма в детска възраст? Понякога това наистина е много трудно. Първо, защото пациентите не могат сами да разкажат това, което им се случва. Ние разчитаме изключително много на това, което родителите ще разкажат за тях. Много важно е наистина разговора да бъде насочен към важни неща. Кога свири детето? Колко тежко свири детето? Колко дни свири детето? Колко пъти в месеца? Между двата епизода на свиркащо дишане, напълно ли е здраво или не? Понякога родителите могат наистина да подценят тези факти и ние активно трябва да търсим тази информация.
Много добре трябва да се ориентираме за състоянието също на носа, за състоянието на кожата, има ли някакви алергични други прояви. Така че всички отговори на всички тези въпроси, едно много детайлно разпитване на родителите за това как протича заболяването е от изключително значение, за да може ние да поставяме правилната диагноза, да определим типа на бронхиалната астма, защото това всъщност определя и какво ще изберем по-нататък в лечението. Не е все едно дали астмата е само вирусинфицирана или астмата вече е много по-тежка и се отключва от много причини. И от физическо усилие, и от провокации, алергени и така нататък. Второто нещо, което се прави, за да се диагностицира астмата, е изследването на дишането, функционално изследване на дишането. Много от родителите искат да видят астмата или на рентгенова снимка или на скенер. Всъщност астмата не се вижда нито на рентгенография, нито на скенер, защото тя е едно функционално състояние. При нея има свиване на бронхите, които са едни тръбички. В резултат на това свиване детето изпитва забор, изпитва суха мъчителна кашлица и изпитва недостиг на въздух. И тези промени всъщност се хващат чрез изследване на дишането в специална апаратура, с която са оборудвани алергологичните кабинети. Това изследване, разбира се, могат да го провеждат само деца над определена възраст. По правилата то се прави над 7 годишна възраст, а по-малките деца над 5 също се опитваме, когато това е възможно, когато детето е достатъчно будно и комуникиращо, за да може да изпълни това изследване. Този много важен диагностичен критерий, функционалното изследване на дишането, за съжаление в ранна детска възраст остава до някъде неизползван. Друг метод за доказване на диагнозата бронхиална астма е проследяване на дишането в домашни условия. Това се извършва чрез портативен уред, който се нарича ветметър. Ето така изглеждат, има различни модели. Чрез това уредче ние може всъщност да проследим дишането преди и след физическо усилие, по време на боледуване с вирусна инфекция, след, да речем, някаква алергенна провокация. Освен за диагноза, ние имаме едни норми и когато стойностите паднат под тях след определена провокация, това означава, че детето наистина свива бронхите, че то има бронхиална астма. Освен за диагноза, този уред е изключително полезен и за това да мониторираме астмата в домашни условия. Т.е. да виждаме дали достатъчно добре сме лекували астмата. И както често аз казвам на моите родители с деца астматици, както няма къща без апарат за кръвно, там където има човек с високо кръвно налягане, така би трябвало и всяко едно дете или възрастен пациент с бронхиална астма да има в дома си такъв уред ветметър, за да може чрез него да определя дали астмата е достатъчно добре лекувана, т.е. достатъчно добре контролирана, да се ориентира дали тази кашлица, която в момента се случва израз на астмата му или е нещо съвсем различно. Т.е. това е един уред, който ни позволява да следим заболяването си в домашни условия. Четвъртото нещо, което правим, за да потвърдим диагнозата бронхиална астма, е, разбира се, кожно-алергичното тестуване. Чрез кожно-алергичното тестуване ние доказваме актуалният алерген, т.е. към какво пациента ни има алергия, какво трябва да избягва от околната среда, какво можем да предприемем спрямо този алерген. Веднага възниква въпроса, всички ли деца трябва да бъдат тестувани? При едно кърмаче, което свири изключително и само в хода на вирусни инфекции, кожно-алергично тестуване не е задължително. То се препоръчва обикновено при деца над 2 годишна възраст и тогава, когато имаме симптоматика и извън вирусните инфекции. Разбира се, ако детето има и хранителна алергия, ако прави пристъпи от това, че пие мляко, краве мляко имам предвид, тогава хранителни алергени ние можем да проверим дори и в кърмаческа възраст. Съвременните методи за тестуване са изключително прецизирани, неболезнени. Резултатът е видим от всички, от самите родители, освен от лекуващият лекар. Правя се чрез обождане с капчето на самата ръка на пациента и на 20-та минута ние имаме резултат. Това се прави във всички специализирани алергологични кабинети.
Как казвам, този алергичният тест е и диагноза, и прогноза. Защото децата, които нямат претестуването положителни кожни проби, кожна алергизация, те обикновено имат наистина само вирус-индуцирана астма и са с по-добра прогноза в сравнение с останалите, които при тестуването покажат алергия към макари, към плесени, домашни любимци или, разбира се, полени. Така че по отношение на диагнозата бронхиална астма в ранна детска възраст ние изключително много разчитаме на разговора с родителите, на функционалното изследване на дишането там, където това е възможно, на проследяването на дишането в домашна обстановка и, разбира се, на извършването на едни кожни проби. След като сме определили, че детето сте поставили диагноза бронхиална астма, ние съответно сме определили какъв тип е тя. Дали астмата е вирус-индуцирана, дали от физическо усилие, дали от алергенни провокации. И тогава целта от тук нататък е да изберем най-подходящото лечение за съответния пациент. Изборът на най-подходящото лечение трябва да бъде направен много прецизно от съответно добре подготвени специалисти, защото целта на лечението е белия дроб на детето да расте здрав, да се развива нормално. Пристъпите да станат все по-леки, все по-редки, да не водят до трайно увреждане на белия дроб и да се постигне така нареченият контрол. При всички хронични заболявания ние говорим за не за излекуване от болестта, а за контрол на болестта. Тоест човек, получавайки съвременно лечение, да се чувства практически здрав, да има едно нормално качество на живот, да расте детето така, като че ли няма астма. Когато става въпрос за вирус-индуцирана астма, тогава ние избираме единият от основните контролиращи медикаменти. А те са две групи. Те са така наречените лекоприемови антагонисти, които са под формата на прахчета, дъвчащи таблетки. И втората група, това са инхалаторните кортикостероиди, които са под формата на различни видове устройства за инхалиране в белия дроб. Тоест, ние определяме според типа астма, определяме какъв ще бъде и основният медикамент, чрез който ще лекуваме детето. Разбира се, когато детето е с пристъп, когато изпитва задух, независимо и свиркащо дишане, независимо от какво са отключени те в конкретният случай, трябва да се разполага и с спешно лечение, което е обикновено вентилин или салбутамол, под формата на помпичка, под формата на сиропче при по-малките деца или под формата на небулизатори, които всеки един родител, особено при деца с тежко протичаща астма, може да закупи от аптечната мрежа и да си прави инхалациите и с вентолина, и с основният медикамент в къщи, в домашни условия, за да не се стига до хоспитализации, т.е. до лечение, до престой в болницата. Така че лечението на бронхиалната астма, избора на медикамент при всеки отделен пациент е много специфично. Зависи много от това какъв е типа на астмата, каква е тежестта на астмата. Разбира се, след като сме избрали първоначално едно лечение, то може да бъде променено. Това е смисъл на контролните прегледи. Всички мои пациенти идват на 3 месеца, когато астмата е добре контролирана, за да виждаме на къде върват нещата. Дали може да си позволим да намалим дозата на медикамента, дали може да го засведем до минимум, защото целта е с минимално количество лекарство да се постигне максимален ефект, т.е. да държим астмата под контрол с минимум от лекарството. И обратното, когато астмата не върви, когато се окаже, че тя не е само вирус-индуцирана, че тя протича много по-сериозно, по-тежко, тогава може да се наложи да се увеличи дозата на лечението на основният медикамент. Може да се наложи това да се смени с комбиниран. Така че, започвайки едно лечение, задължително трябва да се държи връзка с лекуващият лекар. Това, че детето един месец или три месеца няма да има пристъпи, няма да има свиране, няма да има кашлица, в никакъв случай не означава, че той оздравява от бронхиална астма и в никакъв случай не означава, че лечението трябва да се прекъсне от родителите с
самостоятелно. Нека тези неща се обсъждат с лекуващият лекар, нека да се решава в кой момент е удачно да се намаля дозата и дали да се заменя медикамента с някакъв друг, според това как протича астмата, и това пак повтаряме много индивидуално при всеки отделен пациент. Напоследък много често се говори за астма и затлъстяване. Вярно, че мастната тъкан така най-символично се възприема като един товар, като една излишна раничка, която всяко дете, като се сложи примерно 10 кг или 5, в зависимост от възрастта, то ще изпитва така или иначе затруднение. Не е все едно дали ходим с раница или без раница. Но освен от чисто механичен фактор, мастната тъкан е и един хормоноактивен орган. Тя отделя много възпалителни, провъзпалителни медиатори. Това са вещества, които поддържат хронично възпаление в организма и съответно карат всички хронични болести, които детето има, включително и астмата, да протичат по-тежко. Така че много важно е детето да няма наднормено тегло. Страхът от спортуването при деца с бронхиална астма е нещо, което също води до наднормено тегло. Ако детето е с добре контролирана, то с добре лекувана астма, то няма никакъв проблем да спортува. И в моя кабинет аз имам пациенти, които са състезатели по гребане, по плуване, каратисти. Така че категорично децата с астма трябва да спортуват. Тогава се има спортове, които са по-подходящи и спортове, които са по-малко подходящи. Идеалният спорт за децата с бронхиална астма е плуването. И пак казвам, детето трябва да харесва спорта, който се занимава, защото това не е дейност, която се случва на сила. Най-малко подходящи спортове са зимните спортове, защото те там непрекъснато са изложени, то ски бягането, защото са непрекъснато са изложени на студен, сух въздух, хипервентилират, т.е. дишат очистено, и това само по себе си предизвиква една повишена чувствителност на лигавицата на белия дроб, и е установено, че бронхиалната астма всъщност е най-често сред ски бегачите. Там е процента около 25. Така че спорт категорично трябва да има. Трябва, разбира се, за да подпомогнем усвояването на детето, да направим и хранителният режим благоприятен за него. Много проучвания напоследък доказват, че деца, които консумират повече хамбургери тип Макдоналдс, които консумират повече храни с осветители, с консерванти, полуфабрикати, те имат по-тежко протичаща астма, защото цялата тази химия, която ние поглъщаме с храната си, също поддържа едно хронично възпаление. А много често има и алергични и псевдоалергични реакции към самите осветители, консерванти, т.е. различни примеси, които ние получаваме с нашата храна. Така че поддържането на едно нормално тегло чрез адекватен спорт и чрез адекватен хранителен режим при децата с астма е изключително важно. Така или иначе, когато говорим за бронхиална астма, не може да не стигнем и до едно съпътстващо заболяване алергичен ринит. Всъщност алергичният ринит е най-честото алергично заболяване. Това може да предхожда бронхиалната астма и голяма част от децата, които в началото имат сърдеж, хихане, дразнене в носа, водни секрет или просто един блокиран нос, могат последствие да развият бронхиална астма, както и обратното. Децата с бронхиална астма между 80-90% имат и алергичен ринит. И това е логично, защото това е един път, един нови дихателен път. И ако ние не разпознаем алергичният ринит, ако не лекуваме заедно с астмата и него, всъщност астмата по-трудно ще бъде контролирана и по-трудно ще се постигне ремисия при нея. Така или иначе има проучвания, които доказват, че нелекуваният алергичен ринит влияе върху тежестта и начина на протичане на бронхиалната астма. А както виждате, тази комбинация астма и алергичен ринит е изключително честа. Среща се на практика при почти всички деца, там където има, разбира се, алергична сенсибилизация. И понеже сме в периода на полемите,
сега в разгара си поленовата алергия. Въпреки, че това е тема на много дълга друга дискусия, бих искала да кажа, че децата, които имат поленова алергия и които в първите няколко сезона реагират само с носа и очите. А за поленова алергия мислим тогава, когато сърдежа, кихането, потичането на водист секрет, зачервяването на очите и сълзенето на очите, с силен сърдеж, разбира се, придружение, се повтарят в няколко сезона, по едно и също време на годината. Да речем, всяка година през периода април-май, детето киха, пърка очичките, прибира се с зачервени очи след престана открито, чувства се по-добра в затворено помещение, оплакванията се засилват навън, в дните, в които вали дъжд, то се чувства много по-добре. Всички тези факти ни насочват за това, че детето има поленова алергия. Там така или иначе родителите също могат да бъдат носители на този ген. Т.е. някъде в рода може би има някой, който има поленова алергия. Децата, които имат поленов ринокомиелонефрит и поленови появи от страна само на носа и очите, половината от тях, обикновено към шестият сезон, започват да свиват и бронхите и да правят и пристъпи на задух, кашлица и цвъркащо дишане. Т.е. отключват и астма от колени. Така че много важно е тези деца да бъдат насочени, да бъдат уточнени, да бъдат тестувани за колени, за да им се започне своевременна имунотерапия, която ще профилактира развитието на бронхиална астма по-късно в живота им, която ще ги спаси от поленовият ринит и от поленовият конъюнктивит. И колкото по-рано се сложи тази диагноза, колкото по-рано се уточни към какво е алергично детето, толкова по-ефикасна е тя. Не е все едно дали я започваме на втори-трети сезон или я започваме на 10-та година от началото на оплакванията, когато обикновено е доста късно. Така или иначе, бронхиалната астма е едно социално значимо заболяване. Първо, защото тя е изключително разпространено. Та е най-честа хронична болест сред децата. Пак казвам, всяко 10-то дете боледува от бронхиална астма. Нейното протичане е с доста голяма продължителност. Лечението е доста скъпо на нашето общество. За щастие обаче, повечето от медикаментите за лечение на бронхиална астма са платени напълно от държавата и са безплатни за пациента, така че всеки един има достъп до адекватно лечение, за да израсне белият дроб здрав и неувреден. Сега ще отговоря на някои предварително зададени въпроси онлайн. Започвам с въпроса на Галина, която пита следното. Внучето ми на една година прави чести пристъпи на кашлица, затруднено дишане, хъркане на гърдите. Може ли да има бронхиална астма? Галина, отговора е да, внучето ви може да има бронхиална астма. Ако тези пристъпи са единствено и само когато е болното и започват с хрема, с червено гърло, тогава най-вероятно тема астма, която се пуска, отключва от вирусна инфекция. Добре е да бъде консултирано с компетентен алерголог, за да може да се започне своевременно лечение и тази болест при него да не прогресира. Вторият въпрос е от Валентина Иванова, която задава следното нещо. Честите инфекции на дихателните пътища в кармаческа възраст могат ли да причинят астма? Валентина, благодаря за въпроса. Въпросът е така много, много интересен. Можем много неща да кажем по този въпрос. Има деца, които го надуват често. И обикновено това са деца, които се пускат за първи път в детско заведение. Повярвайте ми, почти всяка майка започва историята последният начин. Откакто детето ми тръгна в детска градина или в детска ясла, то започна да боледува често. Не всички деца обаче
които боледуват често от вирусни инфекции. Това е така, защото имунната ни система до 7 годишна възраст не работи на нужното ниво, не работи на нивото на възрастен. Така или иначе имунната система на децата е доста по-слаба. Те боледуват често. Факт е, че всички боледуват често, но не всички свиват бронхите и свирят по време на вирусни инфекции. Тези, които свирят, обикновено имат родител, който също е преживявал такива епизоди на свиркащо дишане. Дали вирусите могат да причинят астма? Да, могат, за съжаление. Един такъв страшен вирус е респираторно-синцитиалния вирус, както ние го наричаме. Вирус, който може да причини още при новородени, при малки кърмачета на 2-3 годишна, 2-3 месечна възраст, тежки бронхиолити, т.е. тежки епизоди на много затруднено свиркащо дишане. Обикновено това са тежки заболявания, които задължително се приемат в детско отделение, се лекуват там с инхалации, с кислород. Този вирус всъщност може по-нататък да отключи астма. Той можем да приемем един вид, че той може да бъде вирусен причинител на астма. Респираторно-синцитиалният вирус, както и най-обикновеният вирус на обикновената хемаридна вируса, също могат да отключат и да предизвикат астма. Така че отговор е да, има вируси, които могат да причинят астма. Симония задава въпроса, лечима ли астмата? Чудесен въпрос, Симона. Както казах, мъничко преди това, астмата е заболяване, което, ако е само вирус-индуцирана, има шанс напълно да бъде излекувана или израсната. Когато става въпрос за по-тежка астма, пълно излекуване никой не би могъл да обещае, но целта е със съвременните медикаменти, със съвременната комбинация от медикаменти, които бихме могли да правиме. Разбира се, при много отговорно, много стриктно придържане към режима на лечение, ние да постигнем пълен контрол над заболяването. Тоест пациента да се чувства практически здрав, да няма никакви оплаквания, да няма пристъпи от нищо. Това означава напълно контролирано заболяване. Взимайки си медикамента, той да няма никакви оплаквания и да се чувства практически здрав. И хубавото е, че всички съвременни медикаменти, които са измислени и които се предлагат в развитите държави, всъщност са налични на нашия пазар. Ние разполагаме с всичко ново, което е измислено и което можем да прилагаме успешно и при лечението на нашите пациенти с бронхиална астма. Разбира се, успешното лечение зависи от това, доколко е добра комуникацията между лекар и пациент. Всичко трябва да бъде обсъждано с пациента, трябва да се разкриват и рисковете и ползите от едно лечение, да се взимат решенията съвместно, трябва да се проверява и техниката на инхалиране, защото и каквото и лечение да изпишем, и най-доброто, и най-подходящото, ако техниката, примерно, когато става въпрос за помпичка или някакъв друг вид инхалация, ако тя не се прави както трябва, ако лекарството не достига до дихателната, до белия дроб, до всичките разклонения на белия дроб, то ние не можем да постигнем добър контрол или добро лечение въобще на астмата. Или, пак казвам, каквото и да е предписано и най-подходящото лечение, ако то се спира самоволно, ако се пуска само когато пациента, детето е много зле, само по време на пристъпи, също не бихме могли да постигнем на контрол и кой знае какъв успех в лечението на това заболяване. Той ви задава следния въпрос. Кои са най-честите причини за астма и какви предпазни мерки може да предприемем към тях? Той ви благодаря за въпроса. Всъщност астмата, както стана от изложението, до голяма степен е наследствено кодирана. Обикновено има ген за тази болест, има предшественици, близки роднини за гърбани, които са страдали от това заболяване. Но е тайно, че всички алергични заболявания и това в световен мащаб, особено в развитите страни, нарастват неимоверно много. Това има своето обяснение.
Една от хипотезите, които го обяснява, е така наречената хипотеза хигиенна теория, според която нашата имунна система не може да бездейства. Тя беше взета с това да се справя с тежки инфекции, с различни неща, с които така или иначе сега се справяме ние сами, с антибиотиците. И в момента, в който решихме проблема с тежките инфекции, имунната ни система започна да превключва и да се ориентира към действие, насочено към нормално съществуващи в природата неща, каквито са полените, каквито са акарите в домашния прах, каквито са, разбира се, и автоимунните заболявания. Тоест, тя насочва действието си към неща, които по принцип не са страшни за нормалния човек. Но тя не може да стои в бездействие. Разбира се, химизацията на нашия живот, замърсяването на околната среда, химията, която поглъщаме ежедневно с храната. Знаете колко много е замърсена нашата храна с какво ли не, с пестициди, с консерванти, с осветители, с антибиотици, с хормони, които получаваме и чрез пилешкото, и чрез телешкото, и чрез плодовете и зеленчуците. Така че целият този свят, който ние се създадахме с повече химия, с повече замърсители, включително имат отношение към нарастването на алергиите. Как бихме могли да решим този проблем? Проблемът, за съжаление, е глобален. Разбира се, профилактика може да се прави, по-малко химия да влиза в устата на нашето дете, по-продължително да бъде кърмено то. Да, така или иначе да го закаляваме, защото вирусните инфекции така или иначе провокират астматичните пристъпи и при деца, и при големи, при големите пациенти с бронхиална астма. Опазването на околната среда, грижата за това да бъдем на по-чисто място, в по-чист въздух, да се храним с по-чиста храна, всичко това е генералната профилактика. Ако човек, например, има поленова алергия и трябва да избере в кой сезон да роди детето си, за да може да има по-малък риск от развитие на поленова алергия и астма, би трябвало да избере, има проучване, което доказва, че децата, които са родени извън поленовия сезон, т.е. малко по-късно се срещат през живота си с полени, в по-малък процент развиват поленова алергия. Следващият въпрос задава Васко, който самият той има астма. Васко пита доколко хомеопатията помага при лечението на астмата. Въобще, възможно ли е да се излекува нещо с хомеопатия, астма с хомеопатия? Хомеопатията е един метод, който напоследък така, има доста привърженици. В сериозната литература няма достатъчно убедителни данни и проучвания, които да доказват, че хомеопатията действително работи. Във всички международни консенсуси, приети така указания за лечение на бронхиалната астма, никъде не се коментира хомеопатията като основен метод на лечение, като метод, чрез който ние бихме могли да се излекуваме от бронхиална астма. Това би могло да бъде като нещо помощно, така както акупунктурата, както добрият хранителен режим, както йогата. Всичко това би могло да подпомогне лечението на астмата, но при една тежка астма, която изисква лечение с инфилтрован кортикостроид, с помпичка, някакъв вид помпичка, много трудно бихме могли да разчитаме, че единствено и само с хомеопатични средства бихме могли да излекуваме астмата и аз не го препоръчвам на моите пациенти. Това бяха зададените въпроси. Приканвам ви, скъпи родители и всички вие, които гледате предаването онлайн, да зададете своите въпроси онлайн. Ще бъде отговорено на тях. Ще получите и на дечето, и чрез на имейлите си отговори на съответните въпроси.
Благодаря ви за отделеното време, благодаря за възможността, която ми даде DEPSCO.BG да споделя с вас някои според мен изключително важни неща за детската астма. Времето, разбира се, е много недостатъчно и не може в рамките на 40 минути да обхванеме всички проблеми, които касаят детската астма. Смятам, че оставяте не най-важните неща, които знам, че по принцип вълнуват родителите на моите пациенти, да споделя и с вас. Благодаря ви, приятна вечер!